Запознайте се с VSD Supernova MG, новото поколение сеялки за 100% no-till. Създадена в Италия от земеделци за земеделци, Supernova MG е проектирана да работи там, където други машини се отказват. Тя сее директно върху стърнища от пшеница, слънчоглед или царевица, без никаква предварителна обработка. Просто една машина, която пести време, гориво и усилия. Интелигентната хидравлична система на VSD поддържа постоянен натиск върху всяка секция, за да следва терена с прецизност до сантиметър. Резултатът? Равномерна дълбочина, сигурно поникване и по-здрави растения. Конфигурацията включва турбодиск за безпроблемно рязане на растителни остатъци и микрообработка, двоен V-образен диск за най-прецизна сеитба, притискаща семената боброва опашка и затварящи колела, които междувременно разрохват почвата след сеещите дискове, за да се избегне така нареченият керамичен ефект. С бункер до 5000 литра и иновативен електрически дозатор за семена и торове, Supernova MG гарантира точност дори при най-трудни условия. Тя е готова за дигиталното земеделие, от базово управление до пълна интеграция с Изобус и Земеделие 4.0. Работната ширина достига до 9 метра, а междуредието от 21 см е оптимално за постигане на високи добиви. С VSD Supernova MG могат да се сеят от дребни семена като рапица до най-едри. Със същият успех сее както есенни, така и пролетни култури като сорго, грах, боб, бакла, ориз и други, както и слънчоглед и царевица за силаж, през една секция на 42 см. Supernova MG не е просто сеялка. Тя е иновация, която пести разходи, увеличава добивите и пази почвата за бъдещите поколения. Силата на директната сеитба във вашите ръце.